Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 18 на нашата поредица на FM15 с Спартак Пловдив. Започваме епизода с градското дерби срещу Локомотив Пловдив. Трудно ще бъде, но мисля, че ще можем да се справим. Добревски е контузен, което ми дава така основателна причина да поставя Коен зад нападателя и да използвам Станислав Костов като... Трябва да си купя нова мишка, просто няма как. Станислав Костов като нападател, Валентин Добревски ще бъде изкаран. Даже и от резервите, ние имаме трима форейнърс, което ще рече, че не мога да използваме повече чужденци. Но, нека да видим, след това разбиване на Левски, което беше с 4-1, дали ще мога да се справим с Локо. Домакини сме от този и от следващия домакин. От този от следващия матч очаквам две победи, но да видим, дали ще можем да се справим с Емил. Момчил Цветанов има 8 гола. Бортек наистина иска да стават шампиони. Да, това е отбор ми, финалният отбор. Васев най-накрая блесна в миналия матч. Отдавна го чаках това, но той най-накрая успя да се справи. И наистина да... покажа на какво е способен, защото доста време той се лузаше там в центъра и нищо не правеше. Но този матч трябва да го вземе. Мисля, че имам по-класния отбор като цяло, като състав, като колектив. Димитър Везалов не е на най-доброто състояние, трябваше да го видя това. Но да не съжалявам заради пропускането на този... на това нещо. Така че, да видим сега. Започваме сравнително добре, щом не сме допуснали гол 25 минути. Караченаков, да. Караченаков отбелязва. Точно това не исках да се случва, защото сега ще бъде трудно да ги обърнем. Мислих, че една победа с 1-0 би била добре, но очевидно няма да можем да направим тази победа с 1-0. Въпросът е те да ни бият с 1-0. Мехди Борабия. Защо ли усещам тук някакъв картон, който... Просто знам за какво стана въпрос и как моите играчи постоянно сами си докарват проблемите, а... Да, никой друг не може да ни направи проблемите, ние абсолютно сами си ги създаваме. Нека да видим сега Мартин Василев ще може да се справи. Или Локто ще ме... Добре за сега. Християн Петров. Няма го този халф в центъра. Надявам се Васев да поеме тази роля. Аре бе човек. Тук имаше фал. Християн Петров, Божидар Васев. Два пъти го махат то човек. Направо го... Да, сега ще стигне този първи до топката и ако вкара оттам вече, не знам. Няма да се ядосвам, обещавам. След като разбихме Левски, не мога да кажа, че това е приемливо. Значи, няма логика просто Локо да ме размазват така. Просто не виждам логиката за този резултат. Ето, първото му докосване, той набрал тия в опонента си. Два удара има до вратата, Локо и два гола са реализирали. Просто неприемливо е, не мога да го допусна. Божидар Васев отново ме разочарова, както и Стефан Велев. Шеста загуба ще бъде това. От началото на сезона. 9 мача. 70% от мачовете ми са загуби. Значи Зар Ангелов е контузен, обаче аз съм си направил трите смени. Вау! С двама човека по-малко ще довърша двобоя. И с 3 гола пасив. Има дни, в които просто не ви върви. Каквото и да правите, не ви върви. Няма по какъв друг начин да обясня този резултат. Три удара имат във вратата Лок Пловдив и от тях трите са гола.
голове. Ние завършваме мача с двама човека по-малко. След идиотски червен картон. Който е напълно необясним, но загубата си е загуба и не мога да се оправдавам. Втория двубой ще се изправим срещу Пирен Разлог за купата. Малко с по-резервен състав излизам. Надявам се да има някакъв ефект. Защото не искам да си измарям всичките на... Не че са най-добрите ми играчи, но ключовите играчи не искам да ги измарям, защото ще имам важен двубой за лигата. Но да видим. Може пък едно така продължаване напред и победата тук да вдигне морала на играчите. И те духом поне да започнат да вярват, че мога да направим нещо. Станислав Костов, жалък удар, просто. Но все пак го има. 7 удара, 4 във вратата, срещу Пирен Разлог, нормално. Срещу Пирен Разлог да има такива статистики. Станислав Костов с... Това удар изобщо не беше жалък. изобщо не беше жалък. В първия рунд Ганчев с хубав пас към Станислав Костов, който... Нека да видим от 30 метра... Бабе... Така зашия. Буквално я заши на вратаря. Нямаше какво да направи вратаря. Удара беше добър, признавам си. Харесва ми това изтегляне на Ганчев да поеме топката в, на крилото. Ганчев към Костов, който пропуска желязна възможност, ще да кажа, не знам за какво. 100% възможност, желязна възможност. Това откъде ми дойде на ум, нямам си никаква на идея, но е 0-0, но по времето добър резултат. Добър определено. Можем повече, но... ще искам да направим още нещо през второто по време. Да видим Атанас Колев ще се справи ли тука. И след това ще пусна Блас Мерчан. Да видим той ще може да направи нещо. Така. Сега водим Николай Костов. Следващия кръг. Искам да се падна с някой. Уу, Матиас Куриор. Не гаже да мога да получи някаква контузия, затова Жак Коен ще го замени. Дали мога да играе там, не знам, но ще се опита. Жак Коен къде не мога да играе? Още нищо интересно не се е случило. През второто по време няма никакви възможности. Нека да си направя смените. Защото да видим, това момче пак мога да е някакъв скрит талант. Неведнъж ми се е случило някакви такива играчи да стават същевременно много добри, но да нямат такива убийствени статове. А други играчи с убийствени статове пък да не могат да направят един точен пас. Тук ще вкарат. Имам такова чувство. Танас Колев, чисти напред. Кикарин. Вълков. Бождар Васев, Блас Мерчан, пълен идиот и той. 1-0 победа над Пирен Разлог. Добре, мога да кажа, че съм доволен от Станислав Костов. Никой друг играч горе-долу не се представи на ниво, така че да. За купата ще се изправим срещу Локомотив Мездра, което е добре. Значи още един, и то отново сме домакини, което също е добре. Опонент, който определено можем да преодолеем, но завидим. Ще видим. Нека да не казвам голяма дума. Вторият двубой от епизода... Третият двубой от епизода е срещу Пирен Благоевград и взема с интересен... не интересен състав, но обичайният състав. Ето го. Кафе, Мазур, Везалов, Ентола, Филипов, Васев, Велев, Петров, Ганчев и Куриор. На върха на такта е Жак Коен. Надявам се да успеем да се справим. Да, ще видим.
Надявам се да успеем да се справим, защото някои от играчите им са изморени. Но те са готови да бъдат заменени. Имам рими, признайте си. Жако е стартира на върха на атаката, дано да мога да направи нещо момчето, но не разчитам твърде много, защото това е гол. Георги Пашов. 1-0. Няма и първа минута. Да, първата минута е буквално, но... Да, определено ще бъде интересен матча. Маламов, Йохим. За малко стане 2-0 в 7-та минута. Виктор Генев. Червен картон ли ще има тук? Не, жълт. Щом така... Не беше толкова... Васев Куриор! Ах бе, удари бе. Идиот. Велев. Куриор. Куриор! Колко път ще му избиете от голината, бе? Пат ти майката. Ако изгуби тук моя играч, да. Просто уникален идиот. Няма да е подаде назад, Намираме се над зоната на изпадащите, което изобщо не е добре. В смисъл да, ето това е цаката, но намираме се на една точка над зоната на изпадащите, което изобщо не ми харесва. И аз сега ще направя един опит да го подобря това, да видиме. Ще вкарам в играта Кристиан Яо и Станислав Костов. Да видиме, ще могат ли да се справят. Станислав Костов е бивш играч на Пирин Благоевград, така че ще има малко от това да покаже, че е по-добър от когато е бил там, като им вкара. Или да просто да им вкара, за да ги накара да съжаляват, че са го изпуснали. Не, няма да победя този мач, просто пределно ясно ми е, защото не мога с 2 удара от 17 и да искам да направя нещо. Не, просто няма да стане. Божидар Басев ще центрира, но не. Няма да се получи. За жалост. Да може по-вероятно да ми вкарат втори. Не. Не. Да не става така. Не съм доволен, разбира се, как ще съм доволен от загубата. Просто по-клинични бяха Пирин и успяха да победят. Заслужен. Напълно заслужен. Интересна оферта. Монпелие искат Вилхелм. Не знам за какво, но определено няма да приема тази мизерна оферта. И ако има ли как да му предложа нов контракт? Има, разбира се. В този контракт ще му предложа... да видим Hot Prospect ще приеме ли. До 21 година ще взима 500. Разбира се, че ще приеме. Взима 500, защото по-добре сега да откаже офертата им, отколкото да ми го грабнат и да ми го откраднат, така че да. За жалост обаче ще трябва да приключим епизода тук, поради простата причина, че изиграхме всичките матчове за този епизод. Не бяха толкова за кой знае колко интересни, но все пак трябва да ги изкараме и тия мачове, ще дойдат интересните мачове, не се притесняйте. Нормално е, все още не съм се стабилизирал в А група, все още нямам така класните играчи, че да се опитам да направя нещо. Не се знае, втория полусезон идват много добри играчи. Не, че някой, не всички са много добри, но например Мао Мапунда със сигурност ще бъде ключов играч, Румен Руменов. Ще бъде ключов играч за Ибрахима Диало, не знам, но не се знае. Не се знае. Той мисля, че има и френско гражданство, което ще бъде бонус. Ще бъде бонус, разбира се. Мапунда, не знам дали има такива фатки, но той мисля, че няма. Не, той е от Конго. Си е просто от Конго. Но пък той е доста класен, така че най-вероятно ще замести Даниел Ентола. Не знам, има шанс някои от юношите ми да бъдат промотирани, но както виждате, втори пореден юноша сме на път да изпратим в една от големите лиги в Европа. Определено Академията на Спартак в последните години бълва таланти, бол, колкото искате. Но Вилхелм ще бъде, най-вероятно ще бъде пробван в първи отбор, няма да бъде продаван, както кой продавах миналата година, ще ви изложа. Живко Бояджиев, ще изчакам да го развия по-добре и естествено да взема повече пари, защото в момента предлагат 90 000, значи аз
сигурно ще гледам да го продам за милион, както другия, така че да, но не се знае, зависи. Ще видим как се процедират нещата, нищо не е сигурно. Ако евентуално парите не ми стигат, може да се наложи до такава продажба, но за сега всичко върви добре, освен резултатите, но и те ще се оправят. Ето как изглежда класирането. Намираме се на една точка над Пирин. Те ни победиха, което не е от най-хубавите, но борбата за изпадане определено ще бъде интересна, което ще направи епизодите по-интересни и естествено всичко по-интересно. Така че да, надявам се, че епизодът е харесал. Ако ви е харесал, знаете прозорите, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Пожелавам ви лек ден и ще се видим в следващия епизод. Чао!